Стратегическото планиране всъщност е механизъм, с който човек може да се поддържа фокусиран. Когато човек иска да му се случват нещата в живота, по начина по който да се радва, да изпитва удоволствие, да Мгм. изпитва а, благодарност, всъщност е изключително важно да бъде фокусиран в най-важните неща. Разпиляването е изключително характерно за хората, отлагането също, забатачването, така нареченото на задачки, също е много модерно между хората. Въпросът е, че това са все механизми, които дават много сериозна ръчна спирачка на нашия живот. През стратегическото планиране, съответно след него човек стабилизира позицията си, относно себе си, относно живота си, и това нещо дава удовлетворение, дава усещане за щастие, усещане за полезност към семейството, към себе си, към света. Сега вие участвахте в началото на тази година, Мгм. 2025 година, в стратегическото планиране. И двете бяхте Да. по-голяма група. Мгм. А, какво ще кажете като спомен? Нева, ти как си спомняш целият процес на стратегическото планиране? Какво е останало в тебе след толкова много месеци време? За срещата, когато бяхме всички заедно ли? Да. Спомням си, че дойдох с усещането, че сякаш е минало толкова много време, а аз не съм свършила абсолютно нищо. Или все едно някаква каша такава. Имам си някакви приоритети, обаче никаква идея кога, как, какво съм направила за себе си. Удовлетворена ли съм? Като цяло не бях удовлетворена от себе си и въобще никакви спомени с какво съм се занимавала. Обаче след срещата един такъв как сега, ръш на български. Един супер ентусиазъм, да, ентусиазъм. Да. Ама такава енергия, че направо бях избухнала и всичко си написах кога, как да си свърша, какво искам да постигна. Тоест всичко, което главата ми е било като едни лабиринти и всичко след това ми стана подредено. Супер. Просто магическо беше. Всъщност, забелязваш ли какъв е прогресът ти тази година? Да. Абсолютно мога да кажа какво съм постигнала за тия месеци, как съм го постигнала. Просто всичко ми е написано. А сега как се чувстваш? Всъщност ти този принцип можеш да го използваш винаги, доживотно, нали? Години наред, ако искаш наистина да вървиш в определена посока, можеш да използваш този механизъм. Въпросът е сега с тази сигурност, всъщност създава ли ти сигурност този механизъм? Създава ми сигурност и знанието, че въпреки, че не съм постигнала всичко, което съм искала, знам пътя ми какъв е бил и как може да продължи напред. И тоест знам как да го направя за напред, да постигна тези неща, които не съм била постигнала през тази година. Тоест имам тези цели си ми важат и за напред. Това си ми цялостното целият прогрес в цялото израстване реално на личността. Така че той си продължава. Просто го разделям на малки крачки. Рязъци. Добре, какво се случи с твоето самочувствие и вътрешна самооценка след тази година, фактически, почти година е минало? Ами самочувствието ми доста напредна и то поради факта, че успявам дори малките напредъци да ги отбележа като такива, защото аз иначе ги забравям. Много неща се случват и нещо ново имплементира ли в процеса на работата си? Защото това е само скелета, нали? Ти създаваш за себе си един уникален вариант. Нещо ново. Да. Ами да, значи имам такива имам все едно стратегия и всичко ми е подредено в нали, освен по дни, тези неща, които съм си ги направила и по средата на годината, в началото на годината, те си ми важат и аз като си ги погледна, знам нататък какво да си какво да си отново да си го
включа като нова задача при мен. Да, ние да кажем, че всъщност ти си майка на 3 деца, учиш, нали, много неща покриваш, като т.е. човек, пред който има изключително много голяма ангажираност в настоящето и в бъдещето, защото са все още малки децата. Нали, на фона на цялата тази ситуация, как се възприемаш, нали, в момента, визирайки всичко това, което ти първа предстои и което е в момента? Ами, да, значи възприемам се доста позитивно, защото реално пишейки, аз генерирам много повече идеи, с които да се справям с текущите проблеми. Примерно, нещо ми изниква рано сутринта, което в просъница, нали, абсурд после до обяд да съм го запомнила. И реално запиша ли си го сутринта, като стана, после, примерно на обяд, като се върна към тефтера и веднага се сещам и почвам да генерирам идеи как да се справя с даден проблем. Супер. Просто за много неща ми върши работа, защото не само да си напиша основните, примерно какво искам да си купя от магазина или такива обикновени ежедневни неща, и отдолу си пиша и такива идеи за справяне с много проблеми. И реално последното ми гениално решение и измислица е да направя на дъщеря ми едно пано, с което тя да си отбелязва постигнати от нея постигнати задачи, постигнат прогрес, в какво е успяла. И това нещо с стикери всеки ден се лепи и тя вече е много ентусиазирана. Лепи си стикери, събира точки и за тези точки после може да си размени награда. Което не е изцяло материално организирано. Хем това и помага и на нея да се справя с много неща. Браво! Оле, това е направо разкошно. Прекрасно. Тоест, благодарение на този механизъм ти ставаш генератор. Да. Защото съзнанието ти се освобождава от излишното натоварване и имаш потенциал вече да обслужваш нуждите на децата си, да бъдеш пластична, гъвкава, адаптивна към техните нужди, защото те са и на различна възраст все пак. Нали? Всяко е в неговата си фаза и това изисква доста голяма концентрация, освободено съзнание. Мисля, че абсолютно. Трябва да си спокоен и да можеш да влизаш дълбоко в човека, с който си в момента. Защото иначе си разпилян между трима и не можеш нито на някой да му отделиш пълноценно внимание, нито за себе си, нито за никой. Така съзнанието ми е спокойно. Аз имам план за следващата седмица, за деня и реално всичко си ми върви по график, което ме прави спокойно, че сега имам този половин час да направя това и всичко е наред. Супер! Не се обърквам. Аз си спомням. И си мисля, че нямам време. Нямам сега време за това, нямам време, а пък реално съм имала време. Просто объркването те прави неспособен. Да, така и усещането за това, че не се справяш и не си достатъчен. Аз си спомням в нашето обучение ти най-накрая беше малко шокирана от себе си. Докато Петито беше много възторжена. Сякаш и се откри нещо, някакъв приход дойде. Пети, ти всъщност го преживя много силно това нещо. Много, как да кажа, върхово като усещане. Да, но това, което беше много важно за мен, което мога да добавя до всичко, което казахте сега, защото то върви и за мен абсолютно. Това, че когато всичко се постави на листа, главата ти се успокоява от целия това цялото anxiety, такова, дето е кое е първо да направя, как така, нали? То пак остава момента, поне при мен, че някои неща, поради да висят, разбира се, от други фактори, не се случват. Въпреки, че съм ги сложила там и съм ги записала, но, нали, има и такива, които се случват. Но е някакси много по-хубаво, когато са сложени на листа и съм спокойна в това, че има някакъв план. И другото, което беше много ценно за мен, това, което ни научи да може да оцениме всичките сфери, да имаме някакъв план за напред и визия, която, нали, то е някаква идея за бъдещето, нали, то как ще се стече накрая, пак не зависи само от нас, но
това да има, да имаме някаква визия за напред е много, много важно и много ценно. Самия процес за тебе, обучението премина доста така силно. Въпросът е към този сегашния момент. Това обучение все още ли така силно е активно в тебе? Тоест, останали, защото това не е само тефтер, нали, да не се объркат хора. Докато стигнеш до тефтера, трябва доста неща да през доста практики от себе си. Да, все още е в мен и аз нямам нуждата да попълвам, да си водя тефтера. В смисъл, дори тефтера за мен се превърна в обобщаване на много тефтери, които имах. Нали? В него дори имам място, къде да напиша някакви благодарности, също като Нева да си запиша някакви идеи, които по същия начин ми идват в някакъв момент, върху които да работя, но тъй като прилагам и едно правило, което слушах от един друг семинар на една друга дама, то беше когато ни дойде една идея, да реагираме до 8 секунди. Това, което аз правя, е да го запиша веднага в момента, в който ми е дошло, да го има там. И с това е, първата стъпка към това нещо. И вече след това, то си се намества някъде, нали, някой може да отпадне, но там като е записано, аз съм спокойна. Някъде е сложено, все едно в пространството, нали. Много голям спокойствие и някакъв ред ми дава на мен и наистина като отворя и си видя някакви неща, дори и дребнички да бъдат. Ти също си с дете, също си с семейство, имаш си доста ангажименти и отговорности. Това искам да кажа, че ти фокусираш тук една дума спокойствие. Също така фокусираме думата сигурност. Това са едни много сериозни постижения за нас, ако сме го достигнали. Хайде да не говорим максимуми някакви, разбира се. Но сме да речем с една идея по-добре, даже с повече от една идея по-добре. Което наистина, това според тебе, смяташ ли, че води и осъзнаване до личните отношения, партньора, детето, родителите? Убедена съм, че влияе на това и влияе на цялата среда около нас, така че сигурна съм, че е така. Да. Абсолютно. Добре. И ти всъщност можеш да продължиш нататък. Тоест обучението е за цял живот. Да, абсолютно. Аз даже си попреглеждам от време на време част от записките, нали, които сме си водили. И също така не само на самото обучение, но и на последващите срещи, които ние, нали, имахме процес от няколко срещи след това, нали, ежемесечни, в които ти ни даваше допълнителни практики, които да анализираме примерно този месец и това беше много полезно и аз минавам си, прочитам си ги, някои неща си ги припомням, ако съм ги забравила и това е много ценно. Прилагаме. Аз това направо го бях изключила, но наистина, тъй като човек, ти му даваш един инструмент, но за да се научи човека да работи с този инструмент, му трябва малко време. Това беше идеята на тези последващите срещи, да можем да, да отложим знанието през практиката, през разбирането и да превключим, нали, на работен режим, да си караме с тази стратегия. То си е стратегия. Това нещо. Това беше... Аз смятам, го бях забравила. Много бяха ценни. На мен те дори, ако мога да отсея, нали, кое беше по-ценно, те бяха по-ценните. Не знам, може би защото, нали, тогава на самото събитие не бях чак в най-добрата си кондиция тогава, нали, но после, когато вече сме ги осмислили нещата, записали сме, ни дават допълнителни практики и така, в процеса нещата се случват по-добре. Защото като е на един път някакси, нали, човек го възприема, но може да пропусне някои неща, може да, нали, дори да се откаже, но когато знаеш, че има следваща стъпка, която да чакаш и там да приложиш още от нещата, за мен това беше много, много полезно. И още повече споделянето между нас в група. Нали, всеки споделяше, минавахме, нали, през брейнсторминг, в който коментирахме някакви неща и това е също изключително ценно. Това е много ценно. Тоест, много хора работят за един човек. И когато ти влизаш, ти ставаш, сдвояваш се с този човек, защото той е процес. То не е единична среща, да кажем, едно обучение. Започваш да хващаш финните настройки на човека и когато вече той създаде ясна визия за проблема си, първо, че това нещо много му помага, но второ, и другите вече
виждат през собствената си призма неговия проблем по много по-адекватен начин и вече дават много по-адекватни гледни точки. И тук вече човек може да използва много повече ресурси, защото всеки гледа през травми, практика, опити и така нататък. Така че, да, от тази гледна точка, добре, много благодаря. Аз също исках да споделя, тъй като, нали, то сега, като си говориме, звучи много перфектно и идеално. Нали, ние сме минали през... Да, то не е перфектно със сигурност, но да. Минали сме през трудностите на поддържане на този тефтер, тъй като аз в началото, нали, бях много ентусиазирана, споделяхме си в групата, като имаме някакви трудности, нещо, си помагахме. Аз си спомням, че имах някакви трудности. И в един момент обаче си спомням, че така ентусиазма спада, разбира се. Да, точно така. Тези трудности също ги отчитам, защото те са си част от живота, няма как винаги да си в топ ентусиазъм за всичко, което правиш. Но реално постоянството, дори, нали, да не е било винаги на 100%, постоянството го прави този инструмент реално супер ефективен. Да. Точно, за мен е точно за това, казвам, срещите бяха начина да изградиме постоянството до някаква степен. И после продължаваме, но си мисля, че ако беше само единичната среща, може би по-бързо щеше не ще се откажа, както с много други неща съм случила. Така, като продължи по-дълго време и тук имаш и ангажираност от към групата, усещаш се ангажиран, нали, отговорен за групата. Нали, и някак си така с лекота просто продължих нататък, защото видях, че работи и ми помага и продължих. И аз реално усетих, че... Аз всъщност усетих, че дори да спирам от време на време да пиша, после изведнъж имам нужда от това. Имам нужда отново да започна. А забелязвали ли сте, когато не го движите тефтера, че нещата замръзват? Да. Същото съм го забелязвала и по себе си. Нямам ли фокуса към нещата, които са важни за мен? Аз влизам в матрица, както всеки един нормален човек. Както всеки един нормален човек. Това са хубави неща. Да, няма перфектно, няма идеално, няма лесно. Това е, пределно ясно, иначе ще звучи твърде напудрено, нали? Такова нещо не съществува. Не, категорично не. Абсолютно всеки си минава по някакъв такова. Особено началото, нали, за всеки човек е трудно, но аз мисля, че всеки следващ тефтер все повече се усъвършенстваш. Да, така е. В поддържането. Да. Добре, момичета. Даже вече съм си взела нов тефтер, просто чакам с нетърпение да го почна. Аз си взех новия тефтер, тук трудно се намира. Добре, много ви благодаря. Има ли нещо, което да се сещате да споделите, така да не съм задала някакъв въпрос, който да е важен за вас? Аз не се сещам. Според мен всичко, което беше най-важното го казахме. Да, ние можем да влезем в някакви нюанси, но вече това ще стане доста дълъг разговор. Много ви благодаря за отделеното време. Знам, че ви е ценно, но пък и знам, че по-лесно го управлявате с това механизъм, както и аз, нали не? Първо това беше за мен обучение, преди да го направя на обучение на другите хора, всъщност аз го бях разработила за себе си и като виждам, че има ефект, защо па да не го споделя с другите хора и така. Да. Много ви благодаря, пожелавам прекрасна вечер и до нови срещи. И на теб. Мерси и на теб. Благодаря ви, чао! До скоро! Чао!